преди една седмица. За 15-20 минути. Но това пръскането си играе много голяма роля. Здраво листо. За 15 минути такава градушка си изсипа. Тук точно, затова не бързам да чистя листата. Като се пръска редовно, резултата е... Много добър. Добър. Тоест, листата са запазили плодовете от град. Ето и безсемените, всичко е. Коя? Коя лоза зре? Атоса или жигеребето? Не, жигеребето. Та червена така се казва. Това е най-късно тук вече, беше на средата на... Ама и те са тръгнали, те са тръгнали. Каталония. Каталонията, ама не е на тая каталония. Е, на горната каталония. Каталонията ли се е зачервила вече? Браво. А бях като минах по един ред, изчистих шумка. Браво! И пъпките, и пъпките са тръгнали. Отгоре. О, вече имаме първо зачервило се грозде. Каталония. Каталония ли? Да, тя се познава по листата. Ето бе, Георги, браво. Ето ги са тега. Ето ги. Ето червенките са. Значи на 20 юни 2024 година виждаме първото зачервило се грозде. Тази година как върви, ето тук най-много. Края на юли, на юли е перфектно здраво с захарност. Браво. А прави ли голяма захарност каталонията? Не много, ама 19 ги прави. За десертно е прекрасно, да. Чао, още веднъж и с първото зазряващо грозде от село Полето.